От 19 септември до 7 октомври 2023 година Валентин Бакърджиев представя изложбата "Издигането" в галерия Ракурсии. Изложбата е провокирана от личните търсения на автора и изследване на творческото вдъхновение. Картините са създадени от старите му живописни платна, които той превръща в нови творби посредством тяхното физическо нарязване. Валентин Бакърджиев създава от двоизмерното платно триизмерни обекти на основата на пирамидата. В новите абстрактни картини могат да се разпознаят части от старите платна, но с нов смисъл и значение. Как възникна идеята за този проект? Както с този проект, така и с другите ми проекти, за мен като художник е важно не просто да правя красиви картини, но и послания за тях. Аз се опитам да вдъхновя публиката, да им покажа друга посока на мислене, друг начин на виждане на света край нас. В този проект аз използвам мои стари фигурални картини с фигурални композиции, които пресътворявам в едни съвсем абстрактни платна, чрез нарязване. Беше малко трудно да реша да нарежа прекрасни картини, които наистина обичах, но както знаем, при всички промени понякога началото е трудно и болезнено. И е много важно да се откажем от прекрасните картинки, с които сме свикнали да живеем. Когато е време за промяна, просто трябва да го разберем, да прегърнем идеята, че е време за промяна и да направим следващи стъпки по повод промяната. При мен беше това, с което искам да покажа на публиката, че от едни прекрасни картини могат да бъдат направени едни други по-прекрасни картини. В тези картини посланието е съвсем различно. Тук искам да отворя въображението на зрителя, да им покажа други светове, които те да си създадат истории. Докато в предишните картини аз бях с пръста и показвах. В тази картина ще видите тая фигура, ще видите две ябълки, ще видите слънце, луна или каквото съм направил. Докато в тези нови вибрации, които правя с тези пирамиди, аз отварям едни нови светове и оставям зрителя сам да си направи истории, което всеки ден ти може да видиш различен детайл, различни цветове, различен орнамент, различен символ, който идва от предишни картини, от различни епохи. Аз съм работил в няколко държави. Примерно тук съм донесъл картини, които са за рязане, които са правени, част от тях са правени в Доминиканска република, други са правени в Италия, в моя период в Италия, а други са правени в Амстердам. За първ път представяш този проект? За първи път представям този проект. Много ми е любим и съм много горд. Ще видите изрезките, които останаха от пирамидите. От тях също съм направил колажи. Което е интересно, смисъл, че проектът то се води upcycle, смисъл не рециклиране, но използване на материалите по нов начин и пресътворяване и направата на нов продукт от стар материал, но което е използвано всичко до последно.